Здравейте хора, днес ще играем Баба Гранушка. Тя е някаква такава Тя нова част е, нова е част. Сега ще играем тази Баба Гранушка. Ето момчето сега се подава. Добре, много се страхувам. Бахти, страшно това е, брат. Страшно е. Сега ще почваме. Тя е лесна за играта и сега ще видим как ще го направим. Това е лесно, тази гранушка. Абонирайте се на канала и в точка. Айде да почваме Баба Грани. Аз се страхувам малко да не такова, да не се сплашим. Страх ме. Нечка страх, мен нема страх. Айде. Сега, най-готиния вариант. Авнаме една трагедия. Ние играем на изтребна трудност. Сега ще вижте. Трябва да съм готов. Гледайте какъв съм. Айде, тая Баба Гранушка да ни закъснява, влака ли чака, Айде, къде си, вече това, ако ни го е чувал. Сега ще го е бъгна. Сега ще е бъгна. Мога да си правя каквото искам. Бъгнах я. Сега накарам спокойно да си игра. Трябва да взема един предмет. Пак ти тъпя капан. Гледайте какъв съм сега. Ето към някъде. Падна. Ето падна. Ето отверката. Чиста работа, аз съм бахти якя. Добре, тук ще има нещо. Разбира се. Тук ще има нещо. Тук да няма нещо. Значи сега видеото е готино. Сега играта не е чак толкова зле. Някакви глупости тук пише. Сега тук излизаме директно вън. За тук да седим. Пише тази отверка. Не, за малко ще оставим тук отверката. Някакво число. Трябва да се махнем. Тук да няма нещо. Не.
Питай се, бе. Частен пушката. След малко ще го взема. Ти още си не Добре, тук е мечето, това е най-важното и част от пушката, да не тук да е мечето. Това забравих. Време съм не играл грани. Това от... бах ти бъдите работи. Това е... Забравих момента. Какво беше? Страх да отида. Ще питам заради вас ще отида. Исках да ви кажа честита баба Марта. Тук това трябва да запаяха. Оле! Чай, тук някаква картинка не. Ох! Добре. Я сега бях страхливец, да няма издат.
че е паяка. Няма как да отидем. Ме е прекалено тъмно. Не, ще ме изде. Искам да пробвам един път. Втори ден тя ще е пред леглото ми. Ай, стига вече. Не остане това. А ще е блокира. Пак ще е бъбна. Оле! Мой тъпата, брат. Трябва месото да взема. Няма го направя. Няма го кажа свърши, ще продължим до другия ден или на 3 март. На 3 март няма да бъда в Пловдив. Ще видя как мога да направя видеото. И ако мога видеото да го организирам, ще го направя. И довиждане, абонирайте се за канала и чао!